ocean view, you deserve it. I do this for you. И така продължаваме. Както виждате, сега мога да го преместя. Сега ще ви покажа всъщност как се прави. Аз тук съм си запаметил едно интрото ни и сега ще го сложа отпред. Така, зарежда и момент, само да ми зареди. Ето го и интрото ни. Само че ще го преместя. Оп. Това го слагаме така. И нека да го видим. И така можете да го направите на цял екран, но аз искам да е по-малък, за да може повече да се разбира, защото когато е много голям, вижте, много е размазано. И сега нека да сложим някакъв контраст, всъщност. Това какво представлява? Не, тъп е. Това не. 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 О, ето това е яко. И сега това го взимате и го слагате точно ето тук. И вижте сега как става. Вижте сега как ще се промени. Момент, заби ми нещо. Оп. И то се променя само. Сега ако искате, мога да така. Ако искате лого, мога да го направя и тогава да го покажа как се прави. И това беше от мен. За сега ще продължа с това видео и приятен ден!